Петзвездният спа-хотел Боровец Хилс е сред най-модерните и елегантни високопланински хотели в България. Разположен е в по-високата и спокойна част на Боровец, сред борови гори, на 100 метра от писта Ястребец и на 3 км от центъра на курорта. Впечатляващо е архитектурното оформление на хотела, както в екстериора, така и в интериора. Всички помещения, стаи, студия, апартаменти, ресторанти, зали са изключително просторни, светли и гостоприемни. Оборудването и обзавеждането отговаря на изискванията за висок клас хотел. Хотелската част е представена от 65 стаи, от които 11 апартамента с камини, 6 студия и 48 единични и двойни стаи. Всички са стилно и комфортно обзаведени. Разполагат с елегантна баня с вана, кабелна телевизия, телефон, интернет връзка, сейф, мини-бар и прекрасна гледка към снежните върхове. Допълнителни услуги са 24 часа рецепция, рум сервис, пране, гладене. За своите бизнес гости хотелът предоставя удобна и оборудване с модерна аудиовизуална техника конферентна зала с около 100 места. Хотелът разполага с 2 изискани ресторанта, предлагащи българска и интернационална кухня. Ресторант Боровец Хилс с капацитет 120 места е разположен на приземния етаж. В изискана обстановка може да се насладите на висок клас ястия и напитки. Ресторант Чанове се намира в парка на хотела. И двата ресторанта са подходящи за всякакви семейни и бизнес тържества. Чаша ароматно кафе, екзотичен коктейл или натурална плодова напитка може да изпиете и в просторния лоби-бар на хотела или на слънчевата тераса към него. Хотел Боровец Хилс разполага с един от най-добрите спа центрове в страната. Комплексът предоставя най-модерни и атрактивни съоръжения: турски хамам, тепидариум, билкова парна баня, сауна, класическа парна баня, вертикален и хоризонтален солариум, уютна зала за почивка, вътрешен плувен басейн и джакузи. Опитни професионалисти прилагат различни видове масажи и спа терапии с висок клас козметика, козметични процедури за лице и тяло, душ виши, перлена вана, вана с хромотерапия, антистрес програми, разкрасяващи процедури. Фитнес-центърът е оборудван с електронно програмирани уреди и безплатен бар с освежаващи и здравословни напитки. Помислено е и за най-малките гости на хотела. Боровец Хилс предоставя атрактивен детски клуб, където спокойно може да оставите своето дете. То ще бъде в приказен свят под наблюдението и грижата на квалифициран персонал. Хотел Боровец Хилс предлага пълно ски оборудване под наем, обувки, ски, щеки и оборудване за сноуборд. На ваше разположение са и квалифицирани инструктори за всички нива скиори. Предлагат се и планински преходи, разходки с водач, катерене, яздене на коне, риболов, лов и други спортни и развлекателни занимания. Спа хотел Боровец Хилс, курорт Боровец. Висок клас в екстериора, интериора, оборудването, обзавеждането, обслужването. Професионализъм в кулинарните, спортните, развлекателните, релакс и козметичните предложения. Добри бизнес условия и сърдечно гостоприемство. Спа хотел Боровец Хилс, курорт Боровец, България. Едно изискано предложение.